Здравейте, аз съм доктор Иванов и днес ще поговорим за процедурата неоперативна ринопластика. Нека да започнем с оперативната ринопластика като избор. Ако сте избрали оперативна ринопластика, вероятно сте осведомени, че освен рисковете около упойката и анестезията, има рискове от изразени подувания, синини, дълготрайна болка след процедурата. Същите рискове, но в много по-малка степен, има и при процедурата неоперативна ринопластика с хиалуронов продукт. Веднага след процедурата ефекта е видим, но няколко часа след това се появява изразен отток и синини, които могат да причинят дискомфорт в продължение на 72 до 96 часа. Освен това, поставянето на хиалуронов продукт в областта на носа до някаква степен би затруднила пластичните хирурзи при извършването на оперативната ринопластика, ако мисляте такава в бъдеще. Така че когато вземате решение да си направите неоперативна ринопластика, трябва да сте абсолютно убедени, че това е пътя и че няма да се подлагате на оперативна ринопластика в последствие. Много от носовете са подходящи за неоперативна ринопластика и ефекта, който се постига, е дълготраен в рамките на 5, 6 и повече години и безопасен. Въпреки това, неоперативната ринопластика крие своите сериозни рискове, ако се извършва от недобре обучен специалист. Най-честите усложнения са оклузия на артериален съд, кръвоснабдяващ зони на носа и последваща некроза. Некрозата в много от случаите нанася трайни козметични дефекти, които трудно биха могли да се възстановят. Въпреки това, ако се доверите на Медицински център Свети Пантелеймон, мога да ви уверя, че ще направим всичко възможно носа ви да бъде коригиран неоперативно, безопасно и ще бъдете абсолютно доволни от резултата.